какво представлява услугата Project Management и защо е важна тя. Хаосът е най-големия враг на мечтания интериор, затова бих ви посъветвал да използвате услугата Project Management. След като е финализиран бюджета, на база всички одобрени оферти и техните срокове, нашия Project Management екип изготвя линейен график за цялостната реализация на проекта. Още от самото начало правим организация на всички поръчки и доставки за интериор. Това е изключително важно да бъде направено в началото, за да не се забави изпълнението на обекта поради липса на даден материал. Организираме срещи с избраните подизпълнители. На срещата обсъждаме всеки един детайл от проект. Поемаме цялата комуникация с всички изпълнители и доставчици. По този начин ви спестяваме време и нерви. Нещо, което ни отличава и е изключително важно за нас, е, че държим клиента информиран. Даваме му редовна обратна връзка в писмен вид за напредъка на проект. И тук идва най-дълго очаквания вълнуващ момент. Вашият нов дом е завършен.